от офиса на Младежката фондация на булевард Семболийски в София, което е свързано с началото на лагерите Заедно напред. Лагерите започват, трескава подготовка беше целият екип и всеки момент те ще потеглят за Варна, където ще се проведе и първия лагер. И какво ще се случи, ще ви покажа след малко. Това обаче, те имаме ръчници. Надяваме се всичко да премине добре, да пътуваме добре и цялото мероприятие и лагерите и младежите да останат много доволни. Аз отивам за 5 минути да взема фактурата. Добре. И идвам. Само че да си оставя фактурата за тия 50 лева. Днес сме прекрасни лагери, където нашите младежи 36 в Варна и 35 в Велинград. Първо да изкарат прекрасно, чудесно, много готино се изкарат, да научат много неща за ромското движение, за ромското лидерство, да научат какво е било до сега, откъде тръгват те, на къде са се запътили, да знаят, че тръгват от някаква кота, от някаква посока нататък и да имат повече самочувствие. Защото установихме, че нещо напоследък почва да куса този въпрос. Трябва по някакъв начин да им внушим, да им внедрим в акъла, в главата повече самочувствие. Аз съм сигурен, че всичко ще мине много добре и те ще се вълнуват много от факта, че ще имат свои връзници в цялата страна. Най-важното е да се изкарат добре. Да. Защото в крайна сметка това са едни млади хора и трябва на тази възраст трябва да, както казват американците, to enjoy. И да се радват, да се забавляват. Добре. Това е най-важното. Аз съм убеден, че това ще се случи. С програмата, която сме подготвили, по време на тези лагери, наистина се надяваме, че те ще останат повече от доволни. Така че... От кога до кога сте във Варна? От 7 до 17 сме във Варна и 18 до 25 и след това в Велинград. Добре, ще ви следим. Те вече потеглиха за Варна. Надявам се да пристигнат живи и здрави. Аз ще се присъединя към тях след 3 дни, а какво ще се случва с всички младежи и с техните лидери във Варна и в Велинград, ще ви държа в течение. Вече е фул.